И какво става, хора, днеска с Ванко? Ще играем Brawl Stars, да, ще играем, честно казано, аз съм развит. Тази игра много замря, нали, Ванко? Да. Честно казано, ще се опитаме по някакъв начин да го съживим. Давай. Аз е бот, аз съм бот. Да, аз съм бот. Ами аз съм от скоро игра, от 2-3 месеца. Не съм га багал тази игра. Аз съм набавил от лято. От лятото си я барал. Ами, барах я. Ара, самия мъж съм влизал. Да, и сега подигайте за марки 8G. Не знам. Буквално всичко само бягат. Аз там. Ти се чудиш какво е разлика между боти и камерата. Това са боти. Да, Не те бие. Този бяга, този не те бие. да, хора, кога дори имената на броуъри... един не е бот. Сега ще, за да разберете как са такова ботов. Не са играли ранки. Те не са играли ранки. Да, те буквално не те стрелят, само бягат. Ма не си и ранките. Ако родятели нямат никаква иконка, значи... Твърде слаби или са ботове? Каква иконка? На ранки. Ние имаме ли? Имаме, аз съм играл голки омаски. Ти да знам. Тебе ранки влизал ли? Ранкет! Не съм влизал. Бате, остава само да убием тоя. Ма бате те... Скам. Ма то само бега. Знам, че само бегат. И какво направиш? Къде ли много храни? Аре, бате, мачнахме ги. Значи да видиш храни, виж Марти разликата между нас. Да, буквално. Така имаме 272 купи. И ще вземем наградките. Аз имам, знаеш как колко? 34 135. Така, загубихме 2, да искахме, запуснахме малко по-рано. Аз му кажа, че ме обиднах. Да, забравих да пусна. Хора, отваряме Чарлз Дроп. Аура. Супер реак. Епик. Митик. Митик. Легендари. Давай, отварям го. Аура. Хайпер чардж на Шели. Стига де. Да, плюс 10 джема. Реал. Буклук. 1000 монетки. Още един стар дроп. Буклук. Абе, Ванко, от тия... Аз не се брешам. Абе, бате, ти какво ще кажеш за тая игра? Първо, вие сте с трима човека, защото ти умря. Второ, много е труд. Това е твоята реч. Буквално. Буквално аз съм съктерски Ванко е хакер. Ванко пак играем срещу ботове. Никой не ме бие. Бият ме, ама буквално повечето бягат, много малко ме бият. Ванко е хакер, победи Бата, умрях. Как те ли бяха ботове? Не са толкова големи ботове. Дай лайк. Ей, то не
кола, бате. Що? Ванко умирам. Бате, бате, трябва да убим колата. Ванко просто го застреля. И опа, плюс 500 такова. Чакайте малко. Ето ни. Взимам тук някакви награди. So do I. Това ми е. Още две купи. Аз нищо не разбирам от Brawl Stars. Аз само знам, че трябва да се биеш и да отключваш. Не знам. Аре, умрете, бе, бате, пак играм срещу ботове. Бате, мразя на ботовете, че бягат. Ти само, аз само им слизам. Франк е най-добрия броуър. И Брок е доста добър. Нищо, че е Рия. Много е добър. Бате, аре. Това. Така. Плюс 12 купи. Мале, 16. Ванко, знаеш ли колко тук работи имам да фана? Старто, плюс 200 кредитчета, още и старто. Чакай. За кое? Къде е I am Ванко? guided by the spirits. Давай лечим, бе. Приемливо, бате, аз се... трябва да се апгрейдна. 999. Аз нямам ранкет. Ще го отключа като са на 1000 купи, ако не се лъжа. Не, купиваш 3 броуъра на 9 левел. 3 броуъра на 9 левел. Поко е на 8 левел, че го апгрейтим. Един път вече на 9. За сега е Диен. За бабите си. 2. Ванко си избира бролер. Да, само да ме пога един броуър на хората. Томо, макефи. Това е Каро. Бате, не мога да казвам правилно Р. Мога да казвам Р, ама на френски. Р. Каро. Бате, не мога да го кажа. Карал. До сега трябва да се науча да го карам. Ванко, аз умея да говоря френски. Р. Умея да говоря френски. Ванко... Тук не, може да не събуде, но може да не. Не знам, честно казано. Така. Хора, извинете. Али не са ботове, мислиш, че са ботове, спалите много държа начало.
Загубихме. Минус една купа. И аз. Айде, плея. Хора, мисля да приключа това видео тук. Ще продължим в следващия епизод. Ще си върнем на тия хора. Точно на загубата ще загубиме. И чао!